Как да познаем дали един прайм е фейк? Много е лесно и няма нищо общо с милилитрите и унциите. За целта влизаме в официалния сайт на Prime на адрес drinkprime.com и отиваме в секцията Verify Your Prime. Избираме си страната, от която ни е произведен продукта. Ето, влизаме сега в магазина за щатите и виждаме как изглежда дизайна на бутилката. Как изглежда самия етикет и самата бутилка и какво пише на нея. За щатите пише унции и hydration drink. Сега влизаме в дизайна за Англия. Ето ги различните видове. Дизайна за Англия обаче е различен. На него пише единствено в милилитри и етикета изглежда по този начин. Нека да проверим